305 блок, подготвен долу-горе, ушким за саниране. Проблема е, че сателитите чини са от другата страна и после трябва да дойдат от тая страна, ама след гаранцията едва ли ще стане. 5 години може би няма да могат такова този проблем. Кабелите не са знае дали ще ги махнат тия, дето висят отгоре. Това е интересното. Друго, за сега това е, пък ще видим. А, имаш и ето това, деца за кабелните телевизии, оптиката. Е, виждате откъде минава черния кабел. Не е правилно, ама да не подземно, ами. А, така е, в България всичко е възможно. Ето ви доказателството.